Здравейте! Днес ще продължа с втората част. Ще търся едни дрехи, да ги подаря на едни деца, които се нуждаят от дрехи. И започвам. Ще видим сега в моята стая какво има и какво няма. Това пък какво е? Добре. Значи, това е малко по-голямо. Нека дойде майка, ще попитам я. Каквото имаме, ще си дадем. Ето го детето. Ето. Това са за тебе.